Започва темата на Нова тази седмица с Марина Малашева. Фолклорът е едно от националните ни съкровища. Кара ни да изпитваме чувство на гордост и поддържа връзката с корените ни жива. Част е от нашето минало, но продължава да пише история. Новите страници ще прочетем сега. Ще го направим заедно с хората, които отвориха вратите на народната музика за клубната сцена. Завладяващ звук, който докосва всички сетива. Звук, който те отвежда в спиращата дъха Родопа планина. Кара те да потрапериш и да замлъкнеш. Гайдата е не само удостоверение на българщината, но и на човешкия глас. Когато я чуе човек, настръхва. По едната причина, че има чувство, че някой му говори, но всъщност това е един музикален инструмент. А когато омагьосващия глас на каба гайдата съпровожда човешкия, се ражда магията на родопския фолклор, съхраняван поколения наред. Но и той, също като тях, се променя. Народната музика превзема все повече сцени, дори най-нетрадиционните. Те са тъпани и гайди и популяризират народната песен на клубната сцена. Нетипично ми е, разбира се. Аз никога не съм смятал, че ще свиря в дискотека с гайди. Като започнах в началото и ми беше много странна комбинацията гайди с какъв тип инструменти в клуб. И много бях скептично настроена в интерес на истината. Скептицизмът обаче не трае дълго. Още с първия си концерт групата спечелила сърцето на публиката. И в момента, в който видях публиката, която отреагира на нашите изпълнения и начина, по който се чувстваха хората, и си дадох сметка, че да, има страхотен ефект и страхотно въздействие. Поканите за клубни участия идвали една след друга. А хората, които искали да ги чуят и видят, ставали все повече. Без да звучи гръмко, не съм очаквал, че толкова хора ще се запалят по това нещо. Това ги кара да отделят още повече време на музиката, защото в ежедневието си те са практикуващ лекар, готвач, компютърен специалист, учител. На успеха се крие не само в магията на фолклора, но и в един интерконтинентален експеримент. Компания на гайдите прави най-древния духов инструмент на планетата – австралийското диджериду, измайсторено от аборигените преди векове, и тази дървена правоъгълна кутия, по-известна като кахон, първобитен ударен инструмент от Перу. Допадаме начина, по който поднасяме фолклора, чистия вид, който го запазваме, с малки елементи така на модерен стил. Модерното звучене не било търсен ефект. Просто комбинацията между традиция и новаторство се оказала достатъчно сполучлива, за да вълнува и въздейства. Всички настръхват, очите са пълни със сълзи. От радост, от вълнение, то това е нещо, което се преживява, не се описва с думи. Тръпки ме побиват. Има място навсякъде нашата уникална музика. Ей, тук трябва да я почувстваме в сърцата. Аз съм си българка и хубаво е да го съхраним. Харесва ми преплитането с модерното. Като всичко ново и различното интерпретиране на народната музика буди страхове. Винаги имало нещо, което ме притеснява, нали? Дали по този начин не се променя фолклора, но гайдата свири по един и същ начин, независимо дали е с диджериду и кахон или е с акордеон и тъпан, винаги съм се допитвал до моите учители за това дали не е проблем това, което правим. Получавали сме и критики, но от хората, които са ни научили, не, напротив, викат ни да свирим заедно с той една каба гайди, викат ни да свирим на събори, викат ни да се свирим на различни концерти в Смолен и се приема много добре. Музиката на тъпани и гайди нямаше да е същата без гласа на Валя. Тя е единствената от групата с професионално музикално образование и по нищо не личи, че е родена и израснала далеч от Родопите. Моите родители ми показаха родопската песен, родопската музика. Даже в началото, когато така усещах вече, че искам да пея, помолих майка ми да ме научи на родопска песен. Тя каза, те са много тежки, те не са за теб.
Но всъщност успях да се справя. Бяха страшно изненадани. Тъпани и гайди обръщат класическата представа за това как се забавляват хората в малките часове на нощта. Разчупват и стереотипите за музиката, която се слуша. Много ме радва. Виждам хората, че знаят и песните. Виждам хора, които не знаят родопски диалект, защото знаете, че той е много специфичен. Да пеят песни, може и да не знаят какво се пее в песента, но ме пеят и знаят текста. Сингът се пълни за секунди. Още при първите писъци на гайдата всички изгарят от нетърпение да се хванат на хорото. А то може да не спира до сутринта. Българският фолклор е нещо, което трябва да се разпространява все по-активно, да знаят кои са българите, защото това е нашата отличителна черта. Това ми е надеждата да оставя нещо след себе си. Искам и с това гайдата да не остане забравена и съм убеден, че няма да остане. Имаше една поговорка: народ без корен и вял народ. Този диапазон от корена до листата някак си изчезне и листата търси корена си. По-далеч в алтернативната импровизация на фолклора стига Оратница. От нея всъщност идват чудатите на вид австралийско диджеридо и перуански кахон. Съчетанието им с кавал, вокал и съвремени стилове като дръмен бейс, хип-хоп и дъбстеп придават на традиционната българска музика нов облик. Постоянно обсъждаме, нали, как дадена песен, която е автентична, може да звучи и по друг начин. Не казваме, че отричаме другото. То нека да си е там, нека да го има, за да може да се направи съпоставка между едното и другото. Имаме родопски песни, доста шопски песни, тъй като шопските първо са бързи, а пък ние обичаме да свирим бърза музика. Смесваме с drum and bass. Даже искаме да изследваме и нови територии с още инструменти, гост музиканти, други с нови звуци. Джаза, блуса постоянно се усъвременява. Що пък да не се направи същото и с фолклорната музика? Тя не може да бъде само една. Да се усъвремени, да се разчупи малко, да се вкарат по-модерни неща в нея. Мисля, че това е нещо нормално да се случва с всяка една музика. Море от Витоша, по-високо не. По-високо нема. Оратница се ражда през 2009 година на улицата. Музикантите кръщават групата си на едноимения народен обичай за пречистване на душата и тялото с огън, който се спазва на сирни заговезни. Улицата е най-голямата сцена. Там не ангажираш хората да ти плащат за това да те слушат. Те го правят от добра воля, от това дали им хареса музиката или не. Изявите на открито пробиват пътя към голямата сцена. Музиката им започва да се търси не само у нас, но и в чужбина. Следват турнета, международни и български фестивали и, разбира се, редовни клубни участия. Не може да слуша народна музика само по съборите и родовите срещи. Оратница придава различен почерк на народната музика, за да достигне тя до повече хора. Бих се радвал на всеки нов проект, който прави нещо такова. Разбира се, това е вече друг въпрос, по какъв начин точно ще усетиш да я интерпретираш, кое точно от душата на тази песен ще хванеш, за да го предадеш вече по някакъв друг креативен начин. Аз съм имал нужда от такава музика. Но си съм сигурен, че не съм бил единственият, щом има Оратница. И противно на очакванията, от техния стил има нужда и по-старото поколение. Иван ли се казваш? Казвам да. Тя, в Оратница ли пееш? Казвам ми да. Да знаете, че съм и голяма фенка. На 72 години съм и такова нещо не бях слушала като вас. За да обогатят своята музика, се спират на два забележителни гласа. Ася и Диана са най-новите попълнения в групата. И двете са професионални народни певици, които имат силна връзка с традиционния фолклор. Сигурно
ми се стори много рязка промяната, но ми допадна. Аз винаги съм искала точно това смесване на стиловете и фолклорната песен да звучи по един по-алтернативен вариант. Даже ми се иска точно този тип поднасяне на фолклорната музика да стане все по-слушана и по-слушана. Но не винаги всичко върви по вода. Има хора, които не ни харесват. И това е нормално. Колеги, които са традиционалисти, казват, пичове, вие не ставате. Добре, ние не правим музика за музиканти, ние правим музика за хората. Въпреки критиките, вярват, че това е правилната посока. Тя става по-достъпна за чужденците и за по-младото поколение, защото в днешно време много малко хора, които са на по 18-19 години, биха слушали истинската народна музика, която е с народни инструменти. Това е безкрайно съкровище. Винаги можеш да се ровиш още, да откриваш нови неща. Надали бихме могли да говорим за модерен български фолклор, без да споменем група Булгара. В музикалните среди са известни като едни от пионерите. Историята им ни връща 15 години назад. Ние го наричаме музиката, която прави Булгара. Тази музика, тя си е такава, каквато в момента иска динамиката на времето. Вдъхновени от народната музика, Кирил Добрев и Костадин Генчев решават да й вдъхнат нов живот, като я усъвременят. Започнахме да се правим някакви експерименти и всъщност наши общи приятели и познати казаха, бе, ще съберете се на живо да ги правите. Един от първите, на които демонстрират експерименталното звучене, е Димитър Христов, диригент на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Чух нещо, което ме впечатли страшно много. Това, което съм искал да чуя как да звучат фолклорните ни инструменти, го чух и си казах, че това е нещо, което трябва да правим. И бях убеден още тогава, че ще го правим по най-добрия начин. Булгара се появява под светлините на прожекторите в края на 2002 година. Народните инструменти в съчетание с съвременните, автентичния фолклор в комбинация с модерните стилове превръщат Булгара в една от най-добрите и популярни етноформации. Аз смятам, че българският фолклор има такъв огромен потенциал, който все още съвсем малко е така взето от него. Това е като една огромна купчина с злато, която се стои почти девствена. В началото имаше упреци, защо такава смесица, защо с такива барабани, защо с такива битове, защо такива размери. Ние като че ли вторачни в това и вярвайки, че това, което правиме, не е на хаос, продължихме без да обръщаме внимание на тези неща. Булгара има представители на различни стилове музикални и самите те, преди да са музиканти в Булгара, са свирили различна музика. Един са свирили български фолклор, друг са свирили рок-музика, симфонична музика, трети джаз. Единственото условие беше да се свири, композира и прави музика така, каквато на нас не харесва. Но ако съдим по феновете на групата, то стила и се харесва не само на собствените и членове. Българско, родно, приятно, експанзивно, авангардно. А някои от най-големите им почитатели не само, че не пропускат техен концерт и ги слушат във всеки удобен момент, но и дават всичко, за да станат част от тях. Още първия път, като ги гледах, това беше първото нещо, което си пожелах. Ева сбъдва мечтата си и нищо, че вече е перкусиониста на Булгара, продължава да е най-заклетия им фен. Всеки път, когато се видим заедно, на мен е огромно преживяване. Не само нейните желания, обаче станали реалност. Винаги сме си мечтали, винаги сме си говорили един ден за големи концерти и големи зали, които ни се случват сега. Но преди всяка поява пред публика е ред на генералната репетиция, на която не всичко е гладко. Започна малко да е повече. След като всичко се изпипа, е време за музика. Оставят публиката си без дъх, а тя им отвръща със същото. А най-запомнящи са клубните изяви, където колкото по-близо са хората, толкова по-силна е емоцията. Там директно усещаш енергията, която се излива върху тебе след като свириш. И се получава едно енергийно кълбо, което ще гръмне всеки момент. При нас няма думи, няма текст.
И въпреки това хората плачат, вълнуват се. Но освен емоциите, важни са и посланията, а те са ясни. В ДНК-то ни е заложено, ако чуеме нещо, което е типично българско, все някоя фибра някъде ще се обади и ще напомни за нашата национална принадлежност. Фолклорната музика, тя е голямата сила на българския народ. И ако правилно я поднесем, ако правилно я покажем на всички, които искат да се чувстват по някакъв начин българи, смятам, че това никой няма да се загуби. Това беше тяхната музика. Ако ви е пленила или е повдигнала българския ви дух, то мисията им е успешна. А тя не само да развиват и съхраняват фолклора, но и да накарат все повече хора да се заслушат. Да се заслушат звука на България.